Сега, внимателно, без да се мъртвим, който желая да се доближи до колегите с струйките и може да опита силата на налягането. Естествено, за десерт сме запазили най-сладкото. Докато колегите се приготвят за финалната демонстрация с пожарния автомобил, искам да благодаря отново на всички, които помогнаха да се осъществи това събитие. Областното управление за пожарна безопасност и защита на населението град Бургас, Синдиката на пожарникарите и спасителите Огнеборец за град Бургас, също така Община Бургас, спортния клуб по пожароприложен спорт към областното управление в Бургас, Трия Сити център, Тонино 112 ООД, които предоставиха пожарогасителите. Отново ви напомням, че изискванията и правилата за пожарната безопасност са наложени от живота и от практиката. Те касаят вашия живот, живота на вашите близки, приятели, колеги, съседи. Отделете време и обърнете подходящото внимание към безопасността на вашите близки в напреднала възраст и тези в неравностойно положение. Постарайте се мерките за безопасност да станат ваш навик, ваш постоянен спътник. Изграждайте в себе си и особено в децата си полезни предпазни навици. Те никога не са излишни. Бъдете внимателни. По-добре е да помислите предварително. Само тогава може да разчитате на сигурност. Благодарим ви, че бяхте с нас на празника на пожарникарите и спасителите в България и до нови срещи! Създалата се обстановка. Първо, задължително трябва да се обади на телефон 112 на структурите от единната спасителна система, независимо от момента, в който е открит пожара.
Ако сме открили пожара в момента на запалването, трябва да започнем гасене с наличните пожарогасителни уреди и средства. Но преди това, задължително трябва да сме съобщили на телефон 112. Дебитът на лафетния струйник е 2400 литра вода за минута. Този автомобил разполага с 3000 литра вода в вместимостта. С елементарна математика стигаме до извода, че при пълен резервоар водата би трябвало да свърши в рамките на минута и 10-20 секунди. Благодаря ви, колеги! От името на всички пожарникари в областта, отново ви благодаря, че бяхте с нас на празника на пожарникарите и спасителите в България. До нови срещи!